Здравейте! Днес искам да говоря за електронната цигара, която е толкова опасна, колкото и обикновената цигара, и която напоследък се използва все по-широко. Защото употребата на тази електронна цигара непрекъснато нараства, дори е достигнала до учениците в гимназиална възраст, а особено понеже лесно може да се скрие от родителите, не оставя миризма, семействата не забелязват и гимназистите могат да я използват много често. Но за съжаление това е много опасно и може да доведе до множество заболявания. А защо сме притеснени от електронната цигара? Защо не искаме да се използва? Защото може да причини много заболявания. На първо място, ние знаем, че основната причина за заболяването, наречено ебали, което води до широко възпаление и увреждане на белите дробове, е именно това. И ние виждаме това на практика много по-често, отколкото се смята. А какво друго може да причини това? Освен това може да доведе до колапс на белия дроб. Може да попречи на достатъчното вентилиране на белия дроб. Също така може да предизвика и увеличи честотата на астматични пристъпи. Може да причини рани в устната пухина. Може да възпрепятства развитието на определени мозъчни функции. Може да доведе до безплодие, свързано с намалено качество или брой на сперматозоидите. Особено при употреба по време на бременност, за съжаление, може да причини сериозни заболявания при новородените бебета. И освен това, най-важната част за нас всъщност е увреждането, което нанася на сърцето. За съжаление, може лесно да увеличи честотата на инфарктите и да доведе до нежелани инфаркти и запушвания на кръвоносните съдове. А нормалната цигара ли е по-опасна или електронната цигара? Според мен електронната цигара, защото електронната цигара може да се използва много лесно навсякъде. Сега, тъй като обикновената цигара мирише, особено когато се използва от деца, семействата могат да го забележат и да го предотвратят. Но за съжаление при електронната цигара има такъв недостатък. Затова, тъй като може да се използва много по-широко, според мен е по-опасна. Другата опасна страна е, че електронната цигара се състои от течност, съдържаща никотин и съдържа също химикали като никел, олово и други вещества, които се натрупват в тялото. И тази течност с никотин се загрява, превръща се в аерозол и след това се вдишва под формата на пара. Може да причини много сериозни увреждания на белите дробове. Тоест, както заради състава си, така и заради съдържащите се в него химикали и факта, че може да се използва много лесно навсякъде, според мен електронната цигара е дори по-опасна от обикновената цигара.